Само че, ако дойде шефът, трябва да се скриеме в склада. Добре, аз как ще разбера, като дойде шеф? Спокойно, тя ще ни каже. Окей. Какво? Изключена. Аз ти го дадох включен. Ми, може да си изключил припадането? Не може. Аре, утре ще го намерим. Стана късно и ми се спи вече. Какво? Изключен? Аз ти го дал включен. Ми, може да си изключил припадането? Не може. Аре бе, човек, аре утре ще го търсиме. Спи ми се вече, стана късно. Стоп. Чаваш ли? Аре бе, човек, утре ще го намериме. Обаче аз ще ти взема видеото. И утре, като ми намериш GSM-а, тогава ще го върна. Чакай, чакай малко, нищо няма да взимаш. Няма ми взимаш видеото. Тогава ми намери GSM-а. Първо... Аз ще взема видеото. И утре, като ми го върнеш, ще ти върна видеото. Първо, видеото не струва колкото един GSM. И второ, ще ти го намерим и GSM-а сега. Човек, така не се изгубва GSM-а, брата. Хубаво, аз ще седна тука. И ще чакам. Искам си GSM-а. Добре, аз сега ще слезна долу да видя пак дали мога го намеря. И след малко се връщам. И виж да го намериш, защото наистина ще ти взема видеото. Съжалявам, но го намерих. Не съм няма да ти взема видеото, но ти току-що загуби една партия истински шах. Добре, казвате ми кога? Съжалявам, но го намерих. Стоп. Добре, добре. Добре, опутите да бихме да стане детайли вече някакви. Трябва да се извиня и...
тук, не да видим в тази детайли вече някакви... Трябва като... Ари, да извиняй... Кой е Павли? Начало. Добър ден, кой е? Този дезодорант там можеш ли да помириш? Кой? Този? Не, червен. Че ме е този? Да. Това е жилто, може. Стоп, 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 стоп! Ще, он ви дезодорант там. Червен? Да. Разбира. Дезодорите. А, нещо не ви харесва ли? Да, искам този. Ама няма жълти. Никак не годи. Този жълтия си? Да. Ако може синя да не е. Но проблем, под проблем. А, не си там мъжки ли си? Да, мъжки. Тези може ли да помириш, извинете? Мъжки? Не, тези, които държи. Ако може да пуснете малко, не шумно сеща. Този мисля, че не е лъж. Свеши така. Не, не, не. Този ще взема. Все притесняваш, ставай такива на тях. Ще ги оправя. Добър ден. Може ли да ми решам да се забирам там? Червени? Да. Няма проблем. Отгадайте. Струв? Нека 80. А не си на същото си мали се. Пожелете. Добър ден, може ли да помечавам за ресторанта? Червени? Да. Колко струва? 2. Пожелете. Може ли да помечавам за ресторанта? Червени? Да. Колко струва? 5 лет. Да, не още. Може би с най-които ми дизора. Това е мене така най-ми спада, ще кажа. Останалите на тази цена ли? Да. Дали може някой друг да помери, че тогава? Колко пожелавате си, нички и жилбички? Може ли да ми дадете червени, извинете? Ще ми помери се към интереса. Благодаря. Няма. Лек ден! Довиждане! Ох, извинявате. Здрасти! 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 Ще ми веси? Гледай никога към камерата и дори се усмихнеш, продължаваш. О, аз не махи с тези пари. Пак ли пари? Още не си ми верно старите пари, ти искаш много. Ига, много добре знаеш, че те обичам. Обаче сами трябва спешно пари. Пари. С тази работа, дето си мисля да я правя, трябва да си сериозен човек, а не да те като теб. Ще ми дадеш ли пари или не? Мерси. До вечера ще ти доведа един будала да го изиграеме. И ще ти върна и тия пари, и предишните. Ти май отдавна си ми дойдо. Скоро май почва да те надуша с сестру. Кой мен? Няма такова нещо. Просто... Абе, напоследък нямам време. Да, чао. Чао. Гледай само надолу, за да ги четеш хубаво. Ще ми дадеш 40 лева, назаем. О, пати пари, бе.